Мечтаеш ли за по-добра България? Ние се размечтахме и започнахме да сбъдваме мечтата си. И само за 4 години постигнахме всичко това. Дарихме 1000 пакети с храни и над 6000 порции с топъл обяд. Дарихме животни, разсъди и тонове с фураж и 50 тона брикети за отопление. Осигурихме над 5000 медицински прегледа и социални консултации по селата. Построихме 44 детски къта в болниците в цяла България. Дарихме над 600 кг дрехи и обувки, 300 ученически комплекта и 220 коледни подаръци, а също лагери за над 70 деца. Организирахме професионални обучения за младежи. Подобрихме средата в училищата. Подкрепихме турнира по голбал за незрящи и дарихме медицинска кушетка за незрящи студенти. Осигурихме важно обучение за глухите хора. Дарихме помощни средства и съдействахме пред институции. Бяхме на терен при бедствия и трудни моменти. Дарихме над 140 медицински легла, оборудване и помощни средства на стойност над 570 000 лева. Помогнахме на кризисни центрове в борбата с домашното насилие и на центрове за деца със специфични потребности. Помогнахме на деца от институциите и наркозависими, и на старчески домове и центрове за възрастни с увреждания. И така достигнахме до над 20 000 домакинства. И това не е всичко. Продължаваме да обединяваме българите зад граница. Създадохме мобилно приложение, което да ни свързва където и по света да се намираме. Защото знаем, че истински важните неща са грижата и любовта. Избирай да бъдеш полезен. Избирай да правиш добро. Стани част от Ангели за България, за да оставяме следи заедно.